Какво става, хора? Аз съм Злия М4, а това е втори епизод от нашето оцеляване на Майнкрафт. И тук поубих някои животни и вижте това. Хайя! Даже можем да държим две неща. Аз той защо не се бях сетил? Той вече не върши никаква работа, бе. Изехме и ябълка. Също така набрах някои много нови неща. Исках да открия сепия, за да се бъде съмброната черна. Искам пак да видя дали ще има сепийки. Не, няма. Гадост. Направих стабела. Сега ще я покажа. Голяма работа върши. Повече вилджери не влизат. Ще я покажа. Ето какво написах. Ето това написах. Надявам се да сте го прочели. Абе, много съм тъп. Сложих се тук. Аз имах тук. Нали живея в ковачница. Тя тук ги махнах, защото само ми вземаха място. Това, 9 картофа! Вече имам и 25. Да, знаете. Вижте, 7 левел. Ето къде има малко книжки. Ако някой никога не е ял кожа зомби на Майнкрафт, сега ще покажа какво ще стане. Но трябва първо да огладнея. Тук ще ни... Никой вече тук не влиза. Ето виждате. И почва да се стъмва. И аз мятам да слягам. Лека нощ! Вау, вижте! Суит. Айде. Готови сме. И малко дърво закух. Дайте да го направим на дъски. Цинк. 47 дървета. Не. Искате ли да видите какво ще направим сега? С тия купчета пръст. Ще направим едно такова. Те ще покажа какво ще направите, за да ви напълня къде е в базата ви. Да. Не се вижда много, ама чайте там ще го сложим. Така. Да, така ще го оставим. Защото за някакви хора в Майнкрафт е по-силна брадвата, пък по-слаб е меча. Някъде е така. Виж сега. Мечът, ако трябва да видим тая коза с меч, вижте колко бавно става. Докато с брадвата, 2 удара и е умряла. Много странно. Както да е. Или по-скоро трябваше да направя къща там. Хей, хрумна ми една идея. Тия тук ще ги вземем. За ограда. Да се направим. Прости. Айде. Готови сте, моите момчета. Цънк. 12. Така можем тук да се продължим. Цък.
Идеално. Айде, готови сме. Е така. Няма нещо игра, за кой ли да използваме? Сетих се. Искам да направим една ограда. Не е много, но поне колко да защитава. Ето къде са били морковите. Аз знаех, че тук някъде видях моркове. Цънк. Цънк. Дай да вземем да се направим една коса. Чудно не мога да гледам просто. Както не написах тая табела, вече никой не идва. Цънк, цънк. Хайде. Паулайн. Чакай. Тъй, къде беше той? Тук ли беше някъде? Ето го. Хе-хе. Че тя така да засеем. Фил. Тук не трябва да скача. Набрах никой трябва. Чакай пак да засеем морков. Ако... Тоест всички вие знаете, че тук на... Знаете, не трябва да скачате. Тия тук не трябва да скачате, където се сеи. Че те отново стават на пръст. Цънк, цънк, мерси. Добре ли си, бе? Тъй... Тук никой не може да мине. Особено... Но може да мини спайдера. Дай да отидем пак да проверим за сепи. Пак няма, нали? Преди имаше, къде чезнаха те досадните сепи. Сепия! Давайте! За да се направим бронята черна! Уаа! Изчезва. Е това дърво набързо ще го отсечем. Вземем все пак някакво дърво. Вземем много малко дърво. Така. Айде, чао. Сега 100% ще можем да си отсетим бронята черна. Това ще пусна брада тук, докато приплуваме на този Майнкрафт. Мале, то трябва да се купи едни плавници. Пувките трябва да се купи. Ще го набия. Картофки. Ще си направим още пържни картофки. Чакайте, имаме ли? Да, имаме! Имаме мастило. Сега тези, които не знаят така да се го цъцят тук, ще ви покажа. Опа. Това ще отцътим. Тон. Не бе! Няма да го отцътям с врата.
Тарададан! О, вижте, плюс 3. Плюс 3, още броня. Плюс 3. О, хора, все едно имаме черна тениска, иначе готино. Не е зле. Ма не знам как да се направи зелена боя. Ако някой знае да ми пише в коментарите. Защото ми е много интересно. Искате ли каската да се направим червена? Тук някъде видях. Че има. Не, да, жълта. Жълта ще бъде по-готина. Чувам се. Аз май чух скелет. Жалко, че скелета никога не пуска това. Лъка си. Ти да го използваш. Чакай малко. Мърковите хапна. Айде. Готово. Ето го. Ти го махай. Готино. Все едно имаме златна каска. Вижте ме, но сме секси. Стив е секси. Да ставим фотомодел. Добре, много се е яко, доволен съм. Доволен съм от себе си. Иначе май трябваше това също да се го отцветя жълто. Не, дай да го стане. Дам така черно, що повече. Че искам да пробвам нещо. Май от това се правеше човек. Май от това се правеше червена боя, ще да кажа човешка боя. Каква човешка боя? Ми хруна направо не знам. Да, точно това. Тъмно червена. Както стре. Дайте тъмно червена. По-готини сме сега. Чай да се видим навън. Да видим навънка нашия фотомодел. Какво? Добре. Ай, почвам се държа сериозно. Какво? Аз не го ли се пъкна? Нещо. С ръка. Цънк. Също го редят. Дали ще ми стигна? 1, 2, 3, да. Точно ми стигна. Не, няма да е тук. Според мен тук не е подходящо, защото какво зомби ще влезе? По-добре е да бъде някъде тук. Пишете ми, кучкайте. Здрасти. Ама ние сме много яки, бе. Ние сме супер пичовете. Така, чакайте. Искам пак да пробвам нещо.
Добре. Я чай искам. Дали ще стане по жълта? Вей, май да става по жълта. Или пък не. Вей, май да, наистина стана по жълта. Момчета и момчета, смятам това да е края на този епизод за Майнкрафт, нашето второ оцеляване. Да ме харесал и чао от мен.